е затворена на входа на Бургас заради катастрофа с жертва. Във Варна 57 годишни нов пробив от гръцка територия на спомената Славянка. В рамките на ескалиращите напрежения в Гърция в Ирак. Структурата на под въпрос след масово антимонополно съдебно решение в Съединените щати. 3 българи ще се състезават в днешния ден на Олимпийските игри. Две катастрофи с загинали станаха днес по обед. Сблъсък между два автомобила на автомагистрална Тракия на входа на Бургас. Инцидентът е станал в платното в София. По-рано пътя беше затворен между Веселиново и Александрово заради друга катастрофа, при която един човек загина, а друг беше тежко ранен. Пациент загина при болница Света Марина. Огънят е избухнал в стаята на 57 годишен мъж, като той е бил с 85 от окръжната прокуратура. Причината за инцидента се разследват, информира кореспондента ни Даниела Стоева. Сигналът за пожара в стая в специализираното лечебно отделение постъпило в около 22:35 нощи, съобщиха от полицията. На място незабавно са изпратени 4 екипа на пожарната, които бързо са овладели огъня и не са допуснали разрастването на пламъците. Пожарът е бил на 3-ти етаж, той не се е разпространил в останалата част на отделението. Установено е, че мъжът, настанен за лечение в стаята, където е възникла инцидента, е починал. Изясняват се причините и обстоятелствата, довели до избухването.